БМВ обяви война на пияните шофьори. Пинал си една биричка. БМВ казва не. Въвеждат нова технология, която може да ти блокира автомобила, ако усети, че си пил алкохол. Новата технология ще използва вградени камери, които разпознават нетипично поведение. Сензори, следящи движението на очите, а в бъдеще вградени алкохолни детектори. Само през 2022 20% от катастрофите в Европейския съюз са причинени от пияни шофьори. Подобни системи ще навлезнат и вече навлизат и в професионалния транспорт. GPS България предлага услуга, която също следи поведението на шофьорът зад волана. Казва се Камкар. Засича разсейване и заспиване зад волан, регистрира липса на колан и разпознава говорене по телефон. Камкар няма да блокира автомобилът при наличие на нарушение, но дава сигнал на фирмата и това помага да предотвратите евентуални бъдещи катастрофи. Не забравяйте да последвате GPS България за още полезна информация.